Хайде да разгледаме някои от по-известните места в Киото, които посетихме по време на нашата двуседмична екскурзия в Япония. Първият храм, който видяхме, беше така нареченият Златен павилион, беше много красив. Там опитахме и тази матча с златни частици, след което се отправихме към така нареченият Сребърен павилион, към който също, както и към предишния, имаше градина, но тази ми хареса, честно казано, една идея повече. Другото, което ми хареса, е, че непосредствено на този храм имаш една уличка цялата с цъфнали вишни, беше много спокойно, не беше препълнено с туристи, беше наистина приятно за разходка. Опитах и така известните в Япония захаросани плодове на шишче. Аз си избрах ягоди, като бяха наистина много сочни и вкусни, както и онова сирене, за което бях казала, че изобщо не ми хареса. Приятелят ми пък си взе пилешко и картофки на шишче, реши да заложи на сигурното. Хапнахме и си хванахме автобуса, както виждате спиката по-различна от нашата и стигнахме до замъка, където също доста се разходихме, можеше да се влезе и вътре да се видят определени зали. След него си хванахме такси и стигнахме до една от по-туристическите дестинации в Ушиминари, където, виждате, беше наистина пълно с туристи, но пък имаше доста за разходка, имаше включително и бамбукова гора. Ако ви е интересно да видите нашето двуседмично пътуване до Япония в хронологичен ред, може да видите и предишните видеа в моя профил.